На 15 март, петък, в 9 часа лените останки на патриарх Неофит ще бъдат изложени за поклонени в Патриаршеската катедрала Св. Александър Невски. В събота в 9.30 ще бъде отслужена за упокойна света литургия, а пелото ще започне след нея. След това с литийно шествие тялото на патриарха ще бъде пренесено до катедралата Света Неделя, където ще бъде положен. Това е по негово желание и по желание на светия Синот, оточни говорителят на светия Синот. Варенския митрополит и временно във функциите на наместник председател на Светият Синод. Неследните останки на негово светейшество бяха докарани в храма Света Марина в София.